вече с Прес. Здрасти, Прес. Здравейте, пичи, добре дошли. Искаш ли да ни разкажеш малко повече защо си тук всъщност? Ами да, добре ще да ви разкажа защо съм тук и защо най-вероятно всяка седмица от тук нататък ще съм тук, освен ако не се случват някакви катаклизми в моя живот или около него. Като цяло, аз като представител на ESL България, като National Head, се разбрахме с Next TV да ви уведомяваме всеки петък за някакви интересни неща в тази сфера на електронните спортове. Ще ви казваме какво се случва в България, какво се случва по света, къде може да играете, кой е печелил миналите турнири, какво е спечелил естествено, какво ни очаква. Ако имаме някакви допълнителни интересни новини за ESL, ще може да ги научавате всеки петък, директно от мен или някой мой колега, в редките случаи, когато аз не съм тук. За което всички много се радваме, понеже си прекрасно попълнение към екипа. Разкажи ни сега какво се случва, т.е. каква е историята изобщо на IEM Катовица. Ами да, това е, мисля, че в момента горещата актуална тема, която е за обсъждане. Както знаете, или ако не знаете, вече знаете, този петък, събота и неделя се провежда IEM Катовице, което е едно невероятно гейминг събитие. Знаем, всяка година се провежда този световен финал на всички IEM турнири, кулминацията. А защо световното се провежда именно там? Ами, Катовице е едно много особено място в света, един китен полски град, който има, може би, най-яката община на света, защото именно тази община до голяма степен подкрепя и спонсорира, прави възможно провеждането на този турнир. Там наистина това е страхотна подкрепа, която те осигуряват. Мястото, всичко е безплатно, организацията, много помощ, помагат на отборите включително и заедно с ESL успяват да направят това събитие да се случи. Естествено, големия професионален екип на ESL, който работи по събитието тук в София за World of Tanks, прави в момента IEM, така че сме сигурни за професионализма на екипа. Определено, със сигурност. Добре, какво се случи последната седмица в ESL България? Ами последната седмица в ESL България не беше една от най-интересните седмици. Както обикновено се проведаха нашите редовни седмични купи по League of Legends и по World of Tanks, които естествено ще се проведат и утре в хубавия съботен 14 март, може би? Да, днес е 13, значи 14. Днес петък 13 ли? Да. Добре, значи утре в най-късметлийски, може би, ден на годината ще се проведат тези турнири. Естествено, може да се запишете за тях. Миналата седмица победителите ни по League of Legends са отбора с перфектното име We Want RP. World of Tanks с турнира 7/7 беше спечелен от клана Enger. Поздравления на нашите шампиони от миналата седмица. Ако искате да чуете имената си следващия път в ефира на Next TV, спечелете турнирите. Добре, и последен въпрос. Какво да очакваме другата седмица в ESL Европа? В ESL Европа има, разбира се, турнири по абсолютно всяка игра, която може да си представите. Това са така наречените Go for серии. Те се провеждат в неделя и са международни. Мисля, че за всички игри, с изключение на League of Legends, са общи за цяла Европа. League of Legends са разделени съответно на двата сървъра Nordic East и West. Всеки отбор може да играе в който поиска, разбира се. Записването е нормално. play.eslgaming.com е мястото, на което може да намерите цялата информация, да се запишете и играете за тези турнири. play.eslgaming.com. Добре, ами благодаря ти, Прес, за това включване. Както разбрахте вече от другата седмица, също от тази седмица по-скоро ще го виждаме все по-често. И освен да преминем към следващия сегмент.